Ето, че настъпи и този вълнуващ момент, в който с единия крак сме в месец юни, той обаче приключва днес и посрещаме месец юли. Знаете, джулая с песни, танци на народите, идва сезона на отпуските. С какво време ще го посрещаме обаче, ще ми каже професор Георги Рачев. Най-топлият централен летен месец започва, юли месец утре, и след секунди ще кажем с теб какво ще бъде през юли месец. Хубаво, топло, Западна България малко и по-дъждовно. Но пък тези, които са на изток и по морето, всичко ще бъде опънато под конец. Това е в събота синоптичната обстановка. Ето тук е България. И предполагам, че този студен фронт ще окаже някакво влияние в събота и в неделя, тъй като има малко разминаване между отделните центрове и тези големи дъждове и това може да се поразмият, но така или иначе в неделя и в понеделник ще бъде по-смътно времето, но няма да е хладно. Вчера беше си доста хладничко, особено през нощта. Температурите с този дъжд и вятър станаха студени, така че неделя и понеделник малко по-смутено време, но в повечето случаи в неделя в Западна България, понеделник малко и по морето. Няма да се плашат хората. Топла е водата, 23-24 градуса, макар че западния вятър издуха този по-топъл слой навътре. Има ли шанс първите юлски лъчи да ги посрещаме с дъжд и къде в България? Никакъв шанс. Днеска и утре много, много, много слънце. Да видим и температурите сега. Европа... И то не само в България, на Стария континент. Да, Европа, това е от събота. Зрителите виждат петното. 40-41, нищо чудно да стане и много повече в Испания. По-интересното е, че част от горските пожари, които бушуват, продължават да бушуват в Канада, в Южна Канада, достигнаха вече до Франция и до Испания. Силно разредени са, няма да окажат никакво влияние на чистотата на въздуха в Източна Европа. При нас топло, юли месец, първи, посрещаме го с много-много слънце и много-много топлина. Общо взето, Европа е топла. София, ето е неделята, която е така сакрална, за което говорим. Иначе в събота 28 градуса за София, което самата София си е абсолютно супер. И отново обръща внимание, 0-10 мм. Пак ще имаме такива неща. В една край на София може... Петни с характер. Да, петни с характер, след което отново закачаме слънцето и в сряда нещо дребно ни очаква. След обедните часове едно на ум, винаги в Западна България ще се получи същия този типичен номер. Софианци се чудят, какво правите вие там на морето? Ние на морето ядеме трицона, цаца и си пиеме бира. Пловдив пък 30-те за нищо ги нямат. То си е Пловдив сега, какво да говорим? Над 30 градуса, юли месец, нищо феноменално. В неделя евентуално едно преваляване, колкото да освежи глътка свеж... Виждаме и минималните температури, че вече са високи и няма да падат под 20 градуса, тропичните нощи. Тропичните нощи, когато се спи на отворен прозорец и въпреки всичко пак е тежичко. Продължаваме, посоката е вярна. София, Пловдив и до морето отиваме на Слънчев бряг. Ами на Слънчев бряг като че ли е сбъркана графиката и е сложена графиката на Пловдив. Сега 30-32 градуса, страшно ще бъде, отново почваме с предупрежденията. Пазете персоналния компютър, защото слънцето е много силно, е с високи температури, слънчева радиация. Шапки, светли дрехи. Да, и се уводнявайте, уводнявайте. Който с каквото иска, който може с вода, който може с нещо друго. Ето е и морската ни столица, Варна, 14-дневна прогноза. Нарочно съм извадил за един 14-дневен период. Неделя и понеделник, когато евентуално ще бъде малко по-смътно времето, и то за кратко, но погледнете. 23... При градусите това не се отразява особено. Тук в четвъртък и 34 градуса са така. Има напълна вероятност да усетиме и дъха на Сахара. Типично е за юли месец. Нищо феноменално няма в цялата тази история. Иначе много високи температури и тропични нощи. Време само за почивка и за море. Ако се чудим на къде може да дигаме градусите, мисля, че в Турция да потърсим там по-високи градуси. Там, ако удължиме графиката
два месеца напред. Ще видим и 40-те. Да, става много тежко. Но общо взето 23-33. 23-33, това ще бъде в следващите 2-3 седмици. Слънцето е закачено и няма махане. Връщаме се от почивка в Турция, в България и виждаме какво става в Русе. Русе отново, ето го вторника и средата, където вероятността, това е прогнозата, вероятността за случването на тази прогноза, тя е доста висока, вече над 75%, така че типичен континентален климат с ето това изтиване на континенталния климат до 17-18, предполага, защото в Русе е тежко през лятото, ако те застигне. Усещал съм го няколко пъти, точно така е. Просто е много тежко. Зимите са сериозни, летата също са сериозни, да. И Плевен, преди да видим по-мащабната картина за месец Плевен, юли. Плевен, абсолютно същото разпределение. В неделя, евентуално, валежа, който да ще освежи въздуха и температурата ще падне до 28 градуса. Сега да видим и аномалиите, онова, което ни очаква в валежно отношение и в температурите през месец юли. Обобщавам с едно изречение. Нормални температури, дори малко по-високи от нормалното, с малко повече валежи, около 15-20% в Западна България и по-сухо в Източна България. Американският модел, температурните аномалии. Средната температура за юли в България между 22-24 в южната част, дори 24,5. Американците дават нормални температури, средно месечни температури. Европейците, ето ни България, европейците все пак дават в източната част на България малко по-високи температури от порядъка на половин, та дори и на 1 градус малко от над нормата. Общо взето, доста трогателно единодушие между двата големи световни центъра, което показва, че вероятността се случи голяма. Ако говорим за валежи и то в западната част на страната през юли, те по-скоро в първата половина на месеца ли се очаква, професор? Винаги е така. Първата половина 8 юли 2014 година. Бруталната градушка в София. 60 000 автомобила потрошени бяха, а това е само част от нещата. Европейският център за средносрочни прогнози, ето е България, западната половина попада в тази зона. Малко повече валежи. А валежите в равнинната част са между 40 и 60 мм, в среднопланинския пояс до 70, по върховете до 100. По морето 35-40 литра. По-влажно време. И същото показва и американския модел. Ето е България. Вижда се дори синичкото. Вървиме към доста по-големи валежи. Доста става дума за порядъка на 20%. Следователно, топло, нормално, юлско време. Не, че няма да има 35, не, че не мога да стане и 3. Чакаме горешниците на 28, 29, 30 юли. Но с повече валежи. Което пък от агротехническа гледна точка е добре и очакваме поне за сега една перфектна и много богата зърнена реколта. И това е добре. И трябва да кажем на хората, настройвайте се на лятна вълна, тъй като вече е лято и ни очакват високи температури. В западната част ще има малко преваляване, но, както се казва, ние посвикнахме с тях. А вие сте свикнали с това да получавате актуална и интересна информация. Ще продължим с нея след секунди.